Антони Иван Ловенхук е роден на 24 октомври 1632 година в малкия град Делфт в Холандската република. Произлиза от сравнително заможно, но необразовано семейство. На 21 годишна възраст той се завръща в Делфт, като тази година е изключително важна за него, тъй като тогава той отваря собствен текстилен магазин, а също така се жени и за първата си съпруга. Заедно с нея те имат общо 5 деца, от които само едно оживява след ранна детска възраст, а именно дъщеря му Мария. Антони Иван Ловенхук е средно образован, собственик на текстилен бизнес, който сам прави своите микроскопи, които по-късно използва за своите научни открития. Когато започва да прави своите лещи, Ловенхук се стреми да изследва текстила от по-близо. Но скоро нуждата и любопитството да се занимава и с микроорганизми го завладява. Като през живота си той прави над 500 микроскопа, изпращайки своите писма в Английското кралско общество, откритията му стават всеизвестни. Първото му откритие, когато е само на 41 години, са едноклетъчните форми на живот. Той също така наблюдава и червените кръвни клетки със своите изключителни микроскопи. Тъй като големината на червените кръвни клетки е от 6 до 8 микрометра, той лесно определя както формата, така и големината им. Също така на повърхността на водата открива и бактериите, а по-късно и сперматозоидите, като доказва, че за да се оплоди една яйцеклетка е необходимо в нея да навлезе сперматозоид. Наблюдава и лимфата в лимфните капиляри, като я описвам последния начин. Бяла течност като мляко. На 48 годишна възраст той става член на кралското общество в Лондон. Това е изключително важно за него, тъй като той бива признат за истински учен. Откритията на Ловенхук заедно с по-ранните открития на Хук водят до създаването на една нова наука, а именно микробиологията.